Протестиращи обсъдиха парламента рано тази сутрин в знак на протест срещу управляващите. Напрежението ескалира в моментите, когато от сградата напускаха някои от депутатите и премиерът Пламен Орешарски. Мария Цънцарова е в момента пред парламента. Мария, какво се случва при теб? Вече 4 часа и половина парламента е под обсадата на стотици недоволни българи. Те си дадоха среща рано сутринта в 8:30 с намерението да не допуснат нито един депутат да си тръгне от работното място. Работното време на парламентът изтече заради липса на кворум. Въпреки това обаче протестиращите остават тук на жълтите павета. Тяхното намерение е сега да не допуснат да си тръгват депутатите. Въпреки това, виковете, които чувате, са заради опитите на отделни народни представители да напуснат сградата на Народното събрание. Буквално до преди минути такива компактни групи от протестиращи препречваха пътя на всеки автомобил, в който се вози народен представител, за да не му позволят да си тръгне. Намерението на хората е да стоят всеки ден тук до оставката на кабинета Орешарски и на практика те отказват диалог с народните представители и с властта, защото Имаме технически проблем, ще включим Мария малко по-късно, а сега да видим видео от как започна протеста днес. При събралото се множество отиде първо заместник-председателят на Народното събрание Мая Манолова, но към нея полетяха яйца. Няма как в една демократична държава проблемите да се решават без разговори и без диалог. Просто няма как. Влизането на депутата от ДПС Хюсеин Хафъзов. Отговорът е отдаден от моите избиратели, които са ме изпратили тук и които продължават да ме подкрепят. Техните гласове и възгласи не са по-малки от тези тук. Пред парламента постепенно се образува плътен кордон. Към протестиращите се присъединиха и творци. Аз съм тук, защото трябва да си отвоюваме държавата от мафията. Това е нещо, което тук не става въпрос за партии, тук става въпрос за мафия, за олигарси. Просто това нещо трябва да се спре. Ако сега не го спрем, те ще стават все по-мощни и по-организирани. От страна на политиците се чуха и по-примирителни гласове. Според мен трябва да се направи сделка на всички страни в този процес. Сделка, казвам го, в грубия смисъл, и тази сделка трябва да бъде в името на стабилност. Каква ще бъде сделката, не знам. Дали ще бъде някакво съгласие за предсрочни избори. Дали ще бъде някакви оставки, не знам. Хората имат основания да протестират. И се вслушваме много внимателно в техните искания. Техните искания са за оставка. Отговора на исканията на хората за това, което протестират, до голяма степен решенията са в програмата, която предлага правителството. Същевременно блокадата продължава. Сега отново включваме Мария Цънцарова от протестите пред сградата на Народното събрание. Мария, към теб. Да се опитаме да ви покажем. Тук са протестиращите, вече плътно отделени от заграждения и полиция, а през входа на Народното събрание, който е срещу Българската академия на науките, има засилено полицейско присъствие и журналисти, които очакват поредният народен представител, който ще се опита да си тръгне от тук. Буквално преди минути през този вход без никакъв коментар излязоха Корнелия Нинова и Сергей Станишев. Един от народните представители, които станаха обект на ожесточена проява на народното недоволство, беше Димчо Михалевски от Коалиция за България. Нека да видим как го изпратиха след края на работния му ден протестиращите. Да.
е поредният народен представител, който успя да се качи в автомобила си. Зад него виждам Петър Корумбашев, който излиза и очевидно ще се опита да се качи в същата кола. Виждате плътен кордон от полицаи, както и охранители поправят път. Краткото разстояние, което двамата народни представители се опитаха да изминат от входа до автомобила, беше съпроводено от хвърляне на бутилки, отново домати и всякакви предмети, с които разполагат протестиращите. Очевидно полицията успява да отцепи коридори в центъра на столицата, през които с автомобилите си народните представители да успеят да си тръгнат от парламента. Гонка в центъра на София имаше преди около 20 минути и когато пеш се опита да си тръгне Йордан Цонев от ДПС. Първо ние журналистите се опитахме да разговаряме с него, но след това протестиращите влязоха в диалог с него, замеряха го с клони от дървета, с вестници. Полицайите се опитаха да го обградят, но предлагам ви да видим това, което каза той и как протече неговия опит да стигне до дома си, както той самият обясни. Който там да става по тротуара. Аз искам да говоря. Как да говоря?